Добър ден, уважаеми зрители! Днес, на 2 юни, предаването Седянка е посветено на този заветен ден за българите. Ден на съвестта на българите. Ден, в който в 12 часа в цяла България просвирват сирените. Единственият ден в България, на който българина се прекланя пред саможертвата на героите си. Наричаме го Ден на Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България. Казах ден за съвест. Нека в този ден, в 12 часа до 12:02 минути, да помълчим, да преклоним глава пред саможертвата на героите. Предаването Седянка сме ви срещали с много творци. Творци на народно творчество, творци на белия лист, на бялото платно. И днес, за да бъдем верни така на традицията си, съм поканила един много интересен човек, Стефан Николаев. Той е журналист, писател, поет, издател, свързани с нашата шуменска общност, свързани от много години, още така стана разговора, дума, че от студентските години. И откъде да започнем? Неговият живот е минал в издирване на документи, издирване на събития от нашето героично минало, и още през 1976 година е получил първа награда на студентски литературен конкурс. Една така наречена четвърта национална среща на младите творци в Шуменския университет. Хайде да ни разкажете, господин Николаев, какви са спомените от тези първи години, когато сте били студент в Шумен и сте се докоснали и вече така ви е станало като идея за целия живот през годините да се ровите в документите, в историческите събития и да ни показвате това, което трябва да бъде съхранено и това, което е преминало през вашата мисъл, през вашето съзнание като творец. За кои герои сте писали и така сте издирвали материали? Но първо за първите тези години. 70-те години на миналия век. А тук в Шумен сте били студент. Иначе откъде сте родом, господин Николаев? Приятно ми е и чувство на още по-приятно задоволство. Искам да бъда като на своя родна шуменска земя, тъй като от тук започва България и аз се чувствам един родолюбец, човек, който е сътворил не само с четка и перо, а и с моята родолюбива мисия да сътворявам героичното минало на родния си поповски край, защото съм роден в борческо село Гагово, което е дало 32 жертви през славната септемврийска епопея 1923 година и 28 въстанника от общите 33-ма са от нашият прославен героичен Добърджиев род. Стефан Писарев, водача на въстанието, даскал Стефан Писарев, който е завършил заедно с Васил Коларов в Варненската гимназия, ми е моят чичо. Аз съм кръстен на негово име, а той е кръстен на Караджата. На Стефан Караджа. На Стефан Караджа. Един е Караджата. Затова това родолюбиво чувство от детските ми години ме подтикна
и ми беше пътеводна творческа звезда в моята студентска младост. Е, така много Шумен, силно, да. Да остана завинаги предан на своите деди, да бъда достоен студент и заедно с моят незабравим и паметен учител Георги Цветков да издаваме първия студентски вестник в България «Студентски глас». Сещам се в тези трепетни мигове, когато прекрачих учителски институт, по бащински другарят Цветков дойде, сложи си своята ръка на рамото ми и каза: «Млади момко, не знам дали си дошъл да ставаш учител, но ти си много талантливо момче и аз ти предлагам да напишеш някога книга за Никола Симов Курото, знаменосца на Ботевата чета». Подаде ми от неговата чанта, която още е пред очите ми, книгата «Знаменосецът». Аз се поех не в ръце, а сякаш в сърце. Погледнах я и така с притаен дъх дигнах очи, благодарих му, но му казах: «Ще видим». Цели 4 години аз мислех дали мога да сътворя по този роман на Петър Стъпов, който е от Търговище и е патрон на регионалната библиотека в областния център. Стана ми много приятно предложението на мой учител, но и същевременно аз почувствах една огромна творческа и патриотична отговорност, защото си мислех, че това, което той ми предлага, да го напиша в стихове, да перефразирам поетична проза на големият наш български писател Петър Стъпов и да го превърна в стих, в рима, в ритъм, за мен беше необичайно и много непредсказуемо, като творчество, като мисъл, като идея. Много пъти, докато завърша учителски институт, да, сме говорили и той все ме питаше: работиш ли по стихотворната книга за Знаменосеца? Абе, другари от Цветков, ти разбираш ли, че това не е много лесна задача? Не, ти можеш. Ти ще постигнеш моето желание. Това беше и като за ръка. Като негова завет, като бащински, да, творчески и завет. И така, докъде докарахте това свое студентско намерение, гледам, че в ръцете си сега държите едни дебели книги. Много хубави, част първа и част втора. Да поговорим за това, защото студентските години са сложили началото, а вие докъде достигнахте като творческа така възможност? Книги за какво направихте и всичко това обградено в една поезия, в едни стихове, които изказват вашата същност, вашия смисъл и разбиране на живота и специално на тези героични моменти и за героизма на българите от нашия край. Защото знам, че имате книга, която сте посветили и сте написали точно за въстанници от нашия край, за Таню Войвода искам да ми поговорите. Хайде за тази първа и втора част, като най-така обемни издания, които ви сте написали, кой ви помогна, кога излязаха от печа тези книги и така искам и повечко подробности за това, което сте сътворили. И разбира се, в тази връзка, да, извинявайте, че ви прекъсвам, в тази връзка, да, искам да обясня на зрителите, да, на тези шуменски зрители, които наистина са родолюбиви и вярват в моето творческо верю като родолюбец, след като тази бащинска творческа, бих казал, за ръка от моя учител Георги Цветков, който, за съжаление, вече не е между живите. Днес... Можете да ни представите, да? Аз искам с чувство на голямо, дълбоко, човешко уважение
да обърна внимание на тези читатели, на тези истински патриоти от героичният шуменски край, че този човек така и се отиде от този свят, без да види тази книга. И аз я посветих в памет на моя учител Георги Цветков. Защото последният стихотворен куплет на моето стихотворение в памет на него беше такова. Букет от рози носи ти смутен, обземаме нестихващо вълнение. Вземи го ти, учителю, от мен, като признателност от цяло поколение. Помести го в централния печат, в една от телевизиите, и такъв невероятен отзвук. Даже това стихотворение го преведаха на турски. Неговите са студенти в Бурса, оттам, в Полша. Разбирате ли, то намери един широк прием. И аз днес, преди да започна да говоря за знаменосеца на Ботевата чета, за легендарния поет-революционер Христо Ботев, за всички, които загинаха за нашето отечество, за тази свобода, в памет на тези всички герои, знайни и незнайни, аз реших да издам тази книга. И както казва в своя предговор Матей Шопкин и покойният Евтимов, нашият отговорен редактор, който за съжаление също не е между живите, и на 7 юни ще се навършат 12 месеца, цяла година от неговата смърт. Евтимов е отговорен редактор на това издание. И той каза, че това е учебник по история. Благодаря му. Тук е мястото да посочи ентусиазма, безграничната, родолюбива, обществена и творческа мисия на един видеооператор, на един достоен кинодеец Валентин Иванов от киноклуб Мадърски конник, да. Който беше съпричастен с моето творческо поприще. Той набра всичко. Той и единствено той ми помага. Той издаде тази книга и тя беше интерес за Иван Греницки, издателство Христо Ботев. Затова тази книга има. Точно в къщата музей Никола Симов в Курото беше посрещната с невероятен интерес. И тогава всеки ме питаше: добре бе, Стефани, писал си за знаменосеца на Ботевата чета, и за Ботевата чета, и за Христо Ботев. Какви ли не интервюта и разговори? Но едно момче, един журналист от Шумен, един бивш главен редактор, един вечен журналист Йордан Йорданов, бившият главен редактор на Шуменска заря, ме срещна хора, и каза: хубаво е, минал си през Шумен, първи награди, удостоен с внимание, твой първи учител по поезия Ганчо Мошков, който написал едно, само едно, но вечно стихотворение за апостола на Шумен. Ще можеш ли да превърнеш, както си написал за Никола Симов Курото, така да сътвориш една малка, но значима поетична книжка за нашия апостол, за апостола от Шумен Панайот Волов? Разбира се, аз му обещах, както на Георги Цветков, и му казах: ще я напиша. И това е повода днес да съществува тази книга. Книгата Апостолът от Шумен за Волов. Защото самия Йордан Йорданов беше своеобразен кръстник на това издание. Този човек, не ми е удобно да го търся повече, но го моля, ако слуша, да му кажат уважаемите зрители, да дойде да се получи първи автограф, защото той, благодарение на него, ми хрумна не само идеята и желанието, а ентусиазма да сътворя това безпаметно историческо събитие, което намери прием в къщата музей Панайот Волов, в село Драгоево при Таня Димова, секретарката на читалището, чийто баща, обощаря Вичо Волов, е оттам. И Василка, неговата родна майка на Шуменския апостол, е жената, която е създала наистина стратега на Априлската епопея. И аз се гордея, че в града на моята студентска младост написах книга и за още един
легендарен от стоте войводи Сливенски под сините камъни, за един героичен и може би най-символичен в моя живот герой, великият Таню войвода, Таню Куртев от Сливен, който превърна Керчан Баир на турски, сега го превърна на български в Керчан, върха на безсмъртието. Днес, 2 юни, ние ще почетем паметта и величието след тези кървави, истински, героични следи на апостолите на нашата свобода, защото те тръгнаха по апостолски следи, по пътя на Ботев и Левски. Те тръгнаха за да озарят нашето щастливо бъдеще с величието на своят подвиг. Така, сега мисля, че тук е момента, както се разбрахме в предварителния разговор, да прочета Куршуменото ехо над Керчана, защото това е ваше произведение, което е точно посветено на подвига и героизма на Таню войвода, нали така? Разбира се. Само минутки с поезията на Стефан Николаев. На този връх безсмъртието броди като бунтовен дух на съвестта и винаги постъпките ни води на Танювата чета до смъртта. И винаги на този връх е Керчана, се носи воеводския му глас. Той свята клетва на кръвта остана и проверява българското в нас. Днес стели вятъра и слънчеви простори, купринената златна лъчина, в най-паметната българска история безсмъртието будува и е знамена. С куршуменото ехо над Керчана се носи храбростта им. Вред течи с гласа на клетвените думи и камбана, която в паметта не заличи оная непребродена пътека на българския непокорен дух. И нека да остане, нека това, което в Сливен нявка чух, за храбрия войвода под скалите, под сините скали, където още в куршумено ехо реят се орлите с бунтовния им устрем дни и нощи. И завършвате с поклон пред твоето величие, войводо, възправил ръст под роден небосклон. България, за да я има днес, ни водиш и ще ни водиш до живот поклон. Какво е за вас този ден, 2 юни, като човек, който е отразявал много геройства и събития, превръщал ги е в поезия, в стих? Една така чиста равносметка, малко да ни разкаже за твоя път на белия лист. Всеки българин, казахме и в началото на нашото предаване, Седянка, нека в този ден да наведе глава, когато в 12 часа цяла България се прекланя пред подвига. За какво да си мислим? Оставяме настрани ежедневните работи. Да си помислим за оня плам, който е вляд и се е влеял в душите български и хората са излезли на саможертва. През всичките тези години да превърнеш един подвиг в стих, друга историческо събитие пак в стих. Ако можеше Ботевата сабя да посече всички виновници за това отоманско робство, ако можеше той, великият поет-революционер с перо, което е посано от оръжието, да възпее още веднъж, само със своите 27 години, славната априлска епопея, както това е направил епопея на забравените, големият Вазов, ако можеше той да повтори в паметта на поколенията онези записки на българските въстания от Захари Стоянов, и аз ако можех да бъда един от всички творци в нашата обичана България, бих станал прав
и изпълнил това свещено 40-тишие, което наистина го поднасям в памет на героите. Чест на празника за шуменските зрители. Той е озаглавено на 2 юни. Като златен венец върху букови длани, слънцето плиска навред лъчина. Към могилата бяга светя дъщеря ми, но се спъна и падна на колена. Нека за малко остане така, после на воля да тича. Тя трябва да знае, на такива места първо се коленичи. Имаше момент в моя творчески път. Разкажи ми защото. Първата и втора имам. Се отиде в Разград и остана там. А другата отиде в столицата на модата и любовта Париж. И казвах на малката сестерка Петя, че тя е решила да отиде, но тези три книги, които ги пиша, за да възпитавам в родолюбие поколенията, те ще й послужат като един лайтмотив и дълбок бащин завет към нея, родното ми дете, моето момиче. Тя ми каза, татко, завърнали се в България, се връщам заради теб. И понеже това страшно много ме обижда, че аз съм пред България, а България е над всичко, моята дъщеря на дъщеря ми, Дария от Разград, и посветих и завърших с това стихотворение озаглавено Потомка. Моя малка пъргава кошута в слънчевата лудогорска степ, ти си изворна вода, недоизпита, лъчина в душевен светоглед. Мило мое приказно дете, свиден сочен плод на дъщеря ми, младостта ти в бъдното плете най-свещения венец на гордостта ми. Ще останеш, казваш, в България, земята на безсмъртните деди, под безкрайни лудогорски лъчезария ще вървиш под техните следи. Ти обкичвай, моя свидна Дария, с даровете вечни на кръвта, мраморната памет на България, предана до край на съвестта. Благодаря ви, господин Николаев. Това, което сте написали в 21 век за нашите герои, така го виждате, така го пресъздавате. И това е хубаво, че има още искрица, има още жажда за срещите с белия лист. Има стремеж подвизите на нашите герои да бъдат пресъздавани, да бъдат написани в поетична форма и пак да си припомним, че на днешния ден, ден за размисъл на всеки българин, ден в който да си спомним за геройствата и да почетем паметта на героите, загинали за нашата свобода. Пожелавам ви, господин Николаев, още много срещи с белия лист, още много исторически събития да отразите, за още много герои да напишете. Ние ги имаме в нашата история. Благодаря ви за днешния разговор. Вие бяхте с предаването Седянка, уважаеми зрители на телевизия Шумен. Останете с нашата програма.